Здравейте, приятели! Днес ще говорим за парфюми. Тъй като идва лятото, тук съм подготвил два много готини свежи летни парфюма, които дори може да се каже, че са почти еднакви. Доста са сходни. Това са Dior Sauvage, първия Eau de Toilette и Prada Luna Rossa Carbon. Тези два парфюма може да се каже, че са перфектният избор за лятото. Няма да сбъркате с нито един от тях. Въпросът е за какъв повод бихте ги сложили върху вас. Sauvage. Това е един парфюм, който всеки е чувал, може би. Стана много популярен преди 5-6 години. Като цяло много силен, много траен, доста скъп също така, но пък, както се казва, отплаща си се. Пръска по много готин начин, можете да си се напръскате хубаво, обилно и със сигурност откъдето и да минете ще направите впечатление, хората ще се обръщат зад вас. Ето го и Прадата. Почти доста сходен аромат. Той е, може да кажем, доста по-меката версия на Sauvage. Той е много по-подходящ за по-така изискани вечерни излизания, за по-официални и по-скоро събития. Бутилките на двата парфюма са много симпатични. Цилиндричната бутилка на Dior с магнитната капачка, която щраква на място. Докато Прадата, тя няма капачка, така излиза от кутията. Има ето този пластмасов протектор. Тук си пише да се използва само когато се пътува. Общо взето парфюм, ако седи у вас, той е активен нон-стоп, може да го натиснете, но с цел да не се натисне по погрешка, докато пътувате някъде и го слагате в чанти, сакове и така нататък. Слагате този пластмасов протектор и той не позволява да излезе някакво количество от парфюма навън. Нотките на Sauvage. Като погледнем пирамидата, на върха имаме бергамот, пипер. Продължаваме с лавандула, червен пипер, пачули и така нататък. Но в основата се крие амброксан и кедрово дърво всъщност, което така се усеща тази свежест в парфюма. Докато при Прадата може да кажем, че имаме почти същите неща. Отново на върха имаме бергамот и пипер, лавандула по средата, малко металически нотки, нещо като метал, да. И в основата имаме пачули и амброксан отново. Амброксан, това е химическото съединение, което трябва да наподобява амбергриса, който се взима от китовете. Но заради различни изисквания вече е забранено това да се взема от китовете и то се синтезира химично в лаборатория. Трайността на тези два парфюма е доста голяма. Действително, Диора може би е една идея не по-трен, ами една идея повече се усеща около вас, докато Прадата е една идея по-прибрана към кожата, но и двата парфюма издържат поне 8 часа със сигурност върху вас, дори в голямата жега в летен ден. Така че няма от какво да се притеснявате, няма да сбъркате, ако искате да се напръскате сутринта и след това чак до вечера евентуално може да повторите, но и без да повтаряте ще се усеща върху вас и единия и другия парфюм. Казахме, че са много еднакви тези двата, но не са пък чак толкова еднакви. Все трябва да имат някаква разлика. Ами разликата е следната. Sauvage, това е една доста по-хард версия.
Доста интензивен парфюм, който така малко те удря в носа. В смисъл остър е аромата. Натрапчив е. Докато Прадата той е по-лек, по-софт. Някакси плавно се усеща, не те удря така в носа като този. Казваш си, да, много хубав, много елегантен парфюм, докато тук си казваш, това е сила, това е мощ. И двата биха били подходящи за всякакви случаи, но, например, миналата година, лятото, бяха ме поканили на една сватба, избрах Прадата, тъй като по-лек аромат, така за околните, може би по-изтънчен една идея, все пак сватбата си е официално събитие. Ако да кажем ще ходите на някакъв вечерен бар на открито, искате така да направите впечатление, хората да ви обърнат внимание, отидете и се напръскайте с салваж, със сигурност ще привлечете внимание. Ако искате да миришете на хубаво, но в същото време да не се натрапвате чак толкова, използвайте Прадата. Тези двата, освен за лятото, са подходящи и за всички останали сезони. Можете да си ги пръскате целогодишно. Свежо ще е около вас, няма да изпитвате дискомфорт в нито един сезон. Като да речем има някои доста сладки парфюми, които през лятото просто човек се задушава от тях. Тук ситуацията не е такава и с двата парфюма винаги е свежо. Като цена, по принцип, Диора е бил малко по-скъп винаги. Можете да разгледате в различните онлайн магазини, но аз избягвам да купувам така без да имам някакво доверие към онлайн магазина, защото може да ви се падне някой аменте или някой парфюм с изтекал срок на годност или произведен доста назад във времето, който вече си губи по някакъв начин качествата. Аз си спомням, това е 50 мл. Този го купих юли месец 2021 година. Използвал съм, може да видите, половината някъде. Това нещо ми струваше с някакъв промокод за стъпка около 70 и няколко лева, което смея да твърдя, че е много добра цена. В момента 50 мл в Notino се предлага за 128 лева, което може би е твърде много, почти двойно е. Докато Sauvage 50 мл версия се продава за 120 лева. Горе-долу дори и цените са им сходни. Въпросът е вие кое ще си изберете, кое по-ще ви хареса на вас. Личното мое мнение, отидете в някоя парфюмерия, навсякъде почти има и от двата аромата, тествайте ги. Пръснете малко на кожата, пръснете и на дрехите. Вижте къде ще се задържи повече аромата. Някои хора имат по-различен тип кожа, по-висока телесна температура. Ароматите от тяхната кожа се изпаряват доста по-бързо, отколкото от техните дрехи. Така че тествайте това нещо и изберете правилно кой от двата бихте си взели. В следващото видео ще ви представя едни два парфюма, които са клонинги на една много известна марка. Може би ще се досетите, като видите бутилките. Ако знаете кои са, дръснете в коментарите да издадете тайната. Пък ако не знаете, изчакайте до следващия път, за да разберете. Много интересно ще бъде. Защо реших да го правя този канал? Много се кефа на парфюми, аромати. Имам доста така обилна колекция от такива. Ако и вие се кефите също, искате да видите някои парфюми, които може би бихте искали да си закупите, но нямате чак такава идея какво представляват, аз ще ви разкажа за тях. Така че, ако ви е интересно, абонирайте се, цъкнете един лайк, цъкнете камбанката, напишете някакъв коментар, дайте някакъв акъл как да правя клиповете по-добре. И ако дай Боже YouTube разреши да
монетизираме канала, ще се инвестират пари в още парфюми, ще има изненади и за вас, ще има така, замислил съм един проект, в който да може да печелите различни малки отливки от тези парфюми, така че следете с интерес и до следващия път.